поканата. Уважаеми колеги, уважаеми замобластен управител, представители на медиите и разбира се на Българската телеграфна агенция, благодаря за поканата. Тя е важна за нас, защото е важно да комуникираме своите успехи, които са плод на много усилия. Но преди да изложа измеренията на кохезионната политика за развитието на град Бургас, и тъй като вече стана дума за процеса на децентрализация, трябва да споменем, че градовете са едновременно източник и решение на икономически, социални и екологични предизвикателства. Те са двигателите на европейската икономика и действат като катализатори за творчество и иновации. Политиката на сближаване дава едни целенасочени, предоставя целенасочени инвестиции, които трябва да се адаптират към местните и регионални условия, и тя адресира взаимовързани градски предизвикателства, които се срещат в цяла Европа. Това са процесите на предоставяне на по-добри обществени услуги, дигитализация, процеса към прехода към климатична неутралност. Тъй като различните измерения на градския живот са взаимовързани, успехът на градското планиране може да се постигне единствено чрез интегриран подход. Например, инвестициите в физическо обновяване на град Бургас се комбинират или поне се опитваме да правим това, с инвестиции в образование, социално включване, опазване на околната среда и здравеопазване. Именно такъв подход се стараем и мисля, че до голяма степен успяваме да прилагаме в Бургас. За периода 2014-2020 година община Бургас е изпълнила 57 проекта, финансирани по оперативни програми с европейски средства. Тези 57 проекта са на обща стойност близо 270 милиона лева. Разбира се, тези инвестиции са подкрепени и надградени с множество изпълнени и други проекти, които са финансирани по международни програми, различни от оперативните. И започвам с инвестиции в градска среда, физическата инфраструктура. Както казах, тези инвестиции нямат само количествено измерение, те имат и качествено такова. С инвестиции в площадни и пешеходни пространства, детски кътове, площадки, зони за отдих. Ние сме се старали да преосмислим функциите и възможностите за общуване, за водене на културен и социален живот. Видяхте множество проекти, които са за интервенции в обекти на градската инфраструктура. Това са вече модернизация на училища и детски градини. Освен модернизация имаме и нови изградени такива, като разбира се гледаме да допълваме инвестициите с инвестиции в нови технологии, което не само подобрява качеството до образование, не само достъпа, но и качеството до образование. Инвестиции в културна инфраструктура. Вече стана дума за проекта за съвременен център за изкуства и библиотека, в който се намираме в момента. Носител на множество национални и международни награди, както и дома на Нефтохимик. Това са едни за мен образци на новата съвременния Баухаус и са планирани още преди той и неговите
акценти да бъдат обявени. Това са устойчивост, естетика и социално включване, принципи, които ние може да видим и в двата знакови обекта на културна инфраструктура в град Бургас. Повод за гордост и нещо, което ни дава кураж да продължим напред. Следващия проект е проекта за етнокултурен център Ченгенескере. Един също знаков обект, образец на многофондово финансиране. Тук са застъпени инвестиции по програмата за морско дело и рибарство, по оперативна програма Региони в растеж, също така и със собствени бюджетни средства. Центъра продължава да се надгражда. Комплекса, така да кажем. Това са пък инвестиции в социална инфраструктура, 47 жилища. Тук отново имаме два инструмента за финансиране от оперативна програма Региони в растеж, от оперативна програма развитие човешки ресурси. Това е самия проект и за областния информационен център, който подпомага нашата дейност и прави по-прозрачна помощта на европейските средства за гражданите. Това са инвестициите по програма Морско дело и рибарство, три пристанища, Ченгенескере, Сарафово, Крайморие, с доставка на оборудване, с изграждане на работилници. Разбира се, инвестиции бяха направени в мерки за енергийна ефективност, 10 многофамилни сгради, въвеждане на мерки за енергийна ефективност в общината. Това е един от знаковите ни проекти по оперативна програма Околна среда, изграждането на анаеробна инсталация, която е с капацитет 30 тона биоразградими отпадъци годишно, която трябва... Съвсем скоро беше открита анаеробна инсталация. Беше съвсем скоро открита. Те първа предстои вече и гражданите да се ориентират към кафевите контейнери за събиране разделно на хранителните отпадъци. При всички положения, разбираме, ще има новости. Още повече, то не е само за община Бургас, доколкото знаем. В него се включва този проект общини като Поморие и Несебър. Проект за градска мобилност, надграждане на кръстовища, на светофарни уредби, нови паркоместа и какво предстои за Бургас накратко, тъй като тези обекти са представени вече в предизборна кампания и в годишна програма за изпълнение на общинската администрация. Ще мина през тях набързо. Отново инвестиции в предучилищна и училищна инфраструктура, здравеопазване с се надяваме за този период да бъде изградена детска болница, Света Анастасия с блок за медицински специалисти, развитие на телемедицина, инвестиции в научно-изследователски дейности. Това е едно от предложенията за ИТИ на Бургас за изграждане на Интеркамтех с няколко лаборатории, които ще работят в различни направления. Социални услуги сме планирали, изграждане на дом за възрастни хора, модернизация на съществуващите и създаване на нови услуги. В пътна инфраструктура предвижданията за реконструкция на множество пътни отсечки, четирилентови пътища, ново енергоспестяващо осветление за кварталите, които не сме още изградили такова. Това е друг образец и голяма гордост на Бургас, а именно проекта за зала Младост, който беше спечелен
покана на Европейската градска инициатива, заедно с още 14 проекта от цяла Европа, получи финансиране в размер близо 5 милиона евро, които ще бъдат използвани, за да се превърне сградата в близка до нулево потребление, цялостно обновление, нови функционалности в залата, реконструкция на прилежащото дворно пространство с озеленяване, сензорни градини, място за градско земеделие, предвиждаме зелен коридор, който да отделя района от булеварда. Тоест съвсем скоро трябва да започне реализацията на този проект, защото от доста време се говори за ремонт на спортна зала Младост. Всъщност, до сега беше една подготвителна фаза, в която трябваше да се изчистят някои неточности от апликационната форма. Включително трябваше да си намерим три трансфериращи града. Заявките бяха много и сега от 1 март стартира, като имаме намерение до края на месеца да обявим обществената поръчка за модернизацията на сградата.